Богомахи и православни църкви българския, а венира архиерея Ивана Целоботно на свещено иконома Ерика Патуерен депутат Тидоров, приложнико, дарители, дужащих и труждащих се всичестен храме сем, да поменят Господ Бога царство и свое. Която, както вие ни напомнихте, за нас българите е най-святото място в Рим. Искам да благодаря и на Българската църква и на папа Франциск за тази възможност да сме точно тук. Като министър-председател, но преди всичко като българин, се прекланям пред мощите на св. Кирил и св. Методий. Двамата създават устои на славянската общност и духовност, която чрез азбука, чрез писане, чрез богослужение, народен език през средновековието става еталон за развитието на християнската култура, редом с византийската и латинската. Така старобългарската култура се превръща в модел за подражание на всички славянски култури, източни и западни. Азбуката, дарена ни от светите Кирил и Методий, прави старобългарската култура е изключително значима за европейската цивилизация. А великите умове наричат България културно чудо на славяните. И днес, на вечерята на 24 май, великият ден на българската духовност, е важно да си припомним, че от нас зависи да запазим и да пренасеме традицията на светите братя Кирил и Методий, българското слово да крепне като духовен мост. С това искам да поздравя всички за един от най-българските празници, защото без култура, без писменост, без знания и без вяра няма държавност. Но с тях ще имаме една България, която ще преуспява. Благодаря ви. Амин. Отворил Богогласен, Юже приведет.